Vedete cosa deve scegliere Roblox e scrivo Payment. Stiamo vedendo da lì. Traga update. Ora dovrei kasimo ga update'ali. Što se vrno uvratno. Tako razoredini. I vam gledali isprati u prvu nation. Добре. Днеска ще играем това Brainrot. Ако искате другото видео да бъде на нещо друго. Ако искате втора част на нещо друго, се абонирайте и лайкнете това видео. Днеска ще се развиваме. Но пине пицанини. А то буквално аз имаш какво друго се развива. Стъпи Brainrot. Много пизанини. О не. Лошо. Никора! Това му се отключва да хвалят. Толкова време. Ей, да не сте се посмяли да ме взимете. Моето любими пицанини. Да не сте посмяли да взимате нещо. Моята вода. Не, брат. Те се пазят. Не придват любими пизанини. Ара искам си купа.